Искам да ви представя едно стихотворение от Ръдиард Киплинг. Стихотворението го чух за пръв път от подкаста на Джоко Уилинг. Джоко Уилинг е морски тюлен, който се е сражавал в Афганистан. В Афганистан ли беше? Или Ирак? Все тая. Става въпрос, че е човек, който наистина е кален в битките. И от неговия подкаст за първ път чух стихотворението и много интересен анализ, който не знам дали бих могъл да го повторя, но стихотворението е много хубаво. То се казва Ако. Ако. От Ръдиард Киплинг. Ако. От Ръдиард Киплинг. Ще го прочита и после ще поговоря малко за някои неща от него. За съжаление не го знам на Исус, ще го чета. Ако владееш се, когато всички треперят, а наричат теб страхлив, ако на своето сърце едничко се довериш, но бъдеш предпазлив, ако изчакваш, без да се отчаиваш, наклеветен не сееш клевети, или намразен злоба не спотайваш, но ни премъдър, ни пресят си ти. Ако мечтаеш, без да си мечтател, ако си умен, без да си умник, ако посрещаш краха зъл предател, еднакво с триумфа стар циник, ако злодей клетвата ти свята превърнат в клопка и го понесеш, или пък видиш сринати нещата, градени с кръв, и почнеш нов градеж, ако накуп пред себе си заложиш спечеленото, смело хвърлиш зар, изгубиш и започнеш пак и можеш да премълчиш за неуспеха стар. Ако заставиш мозък, нерви, длани и изхабени да ти служат пак и крачиш само с волята останал, която им повтаря, влезте в крак. Ако в тълпата лорда в теб попазиш, в двореца своя прост човешки смях, ако зачиташ всеки, но не лазиш, ако от враг и свой не те е страх, ако запълниш хищната минута с 60 секунди спринт поне веднъж, светът е твой, молбата ми е чута и главно си не мой, ще бъдеш мъж. Наистина бих искал да поставя, да дам такова послание на моя син. Да му покажа какво означава да бъдеш истински мъж. И това стихотворение е много интересно, защото във всяка част се съдържа някакво противоречие. Във всяка част има нещо, което е противно на другото. И такъв е живота, в който живееме. Нещата не са черно-бели, нещата не са ясни винаги кое е наистина доброто и кое е наистина злото. И ние трябва да търсиме начин как да го прозрем това, как да търсиме наистина същностното и да го изваждаме наяве, докато не е същностното, да не му обръщаме внимание. Още в началото започва с противоречието. Владееш се, когато треперят, но в същото време теб наричат страхлив, а всички треперят. Ако се довериш на сърцето си, но бъдеш предпазлив. В момента има такава мантра: довери се на сърцето си, давай каквото ти дойде на ум, направи го. От друга страна има една прекалена предпазливост, да не вземеш пък да сбъркаш, да си пресметлив. И всъщност тук говори и за двете неща, че ги има. И ние трябва да намериме баланса, да намериме мястото, където трябва, кога е момента да си предпазлив и кога е момента да се довериш на сърцето си. Ако изчакваш, без да се отчаиваш, наклеветен не сееш клевети. Хем да изчакваш, хем да си търпелив в това изчакване. И хем да, когато бъдеш злословен, да не връщаш злото за зло. Ако намразен, злоба не спотайваш, но ни премъдър, ни пресвят си ти. Хем да бъдеш незлоблив човек, и Библията говори за това да бъдем незлобливи, в същото време това да не те превъздига, че си кой знае кой.
да не се прави, да не си мислиш, че си кой знае колко премъдър и колко пресвят от цялата тази работа. Тоест, твоята незлобливост да не доведе до гордост. Ако мечтаеш, без да си мечтател, ако си умен, без да си умник. Има пак, това е свързано с, може би, с онази част, последвай сърцето си. Има хора до такава степен са мечтатели, че въобще не присъстват на тая земя. Въобще са в облаците, станали са като някакви дървени философи, които никой не желае да ги слуша и да си общува с тях. Но в същото време ние трябва да бъдем мечтатели. Ние трябва да търсиме нови хоризонти, да търсиме начини как по-добре да вършим нещата или как въобще да подобрим цялостната среда около нас. Имаме нужда от мечтатели, имаме нужда ние самите да бъдем мечтатели и да търсим начин как тази мечтателност да я впрегнем в практическа работа, за да не си остане само вятърничева идея. Ако си умен, без да си умник, ако посрещаш краха зъл предател, еднакво с триумфа стар циник. Сега, тук това е много интересно. Тези два елемента, които са казани, краха, когато човек претърпи на успех, и триумфа, когато човек е на върха на успеха, са еднакво вредни за човек. И когато човек не знае как да се справя с тях, могат да му донесат много вреди. Какво имам предвид? Когато човек си е поставил някаква цел, и не винаги нещата се случват по най-гладкия начин. Има препятствия по пътя. Човек много рядко има човек да си е поставил целта да отиде на върха на Черни връх, примерно, и то да е права линия и да отидеш там абсолютно без да се измориш, без да имаш каквито идеи завои по пътя. Просто в живота стойностните неща са така, че те са зад проблеми. И ние малко или много, когато искаме да си, когато си поставяме стойностни цели, се сблъскваме с проблеми. Какво се случва, ако ние не знаем как да се справим с проблемите? Случва се това, че някаква малка спънка може да ни събори цялата идея. Нещо се случва по пътя, ние виждаме проблема, виждаме, че не се получава и си казваме от тук нататък не стават нещата. Това, дето съм си го замислил като план, може би то няма да стане. Заблудил съм се и се отказваме или почваме прекалено много да се окайваме за проблема. Какво обаче може да се случи? Обратното нещо. Правиш някакво начинание, действаш и, нали, се казва късметът на начинаещия, нещата провървяват и вземеш, че си повярваш, че е нещо си голямата работа. И почнеш да празнуваш, почнеш да си мислиш, че от тук нататък всичко е толкова лесно, че наистина живота ти вече е песен. А в същото време изразходваш ресурс за празнуване, за отделяш ресурс в посока, където той не ти е полезен. Така че нито е полезно да се окайваш за проблемите си прекалено много, нито е полезно прекалено много да празнуваш. И човек трябва да намери начин как да се справя с неуспеха и с успеха. И двете имат нужда да се справят. Имаш нужда да се справиш и с двете, защото и двете могат да са ти подмолен камък в търсенето на твоите цели и в постигането на твоите мечти. За мен е най-добрият начин, който не казвам, че го владея, по-скоро не го владея, най-добрият начин да се справяш и с успеха, и с неуспеха, е когато човек има рутина на работа. Когато имаш рутина на работа, когато знаеш, че имаш задачи и да си в неуспех, знаеш, че няма какво да се окайваш. Ставаш и отиваш да си вършиш работата. Същото и с празник. Случил се успех,
Хубаво, отбелязваш го. Правиш си някаква малка наградка. И продължаваш, защото имаш работа. Ако ти нямаш работа и ако не си си изградил тая рутина на действието, което аз за себе си мога да кажа, че един пример ще дам. Преди 10 години аз се занимавах с продажби на застраховки. И за мене така и не успях да си изградя модел на работа, в който едната стъпка да следва след другата и едната задача да следва след другата, да мога да завърти колелото и да потръгнат нещата. Какво се случваше? Когато човек продава застраховки, той трябва да се обажда по телефона на хора, да си организира срещи и на срещите евентуално да се случват продажбите. Когато се обадя и ми откажат примерно двама или трима човека, аз вече си мисля, че тая работа е обречена и преставам примерно въобще да звъня и преставам да се занимавам с дейността продажби и си намирам всякакви други несъществени неща, които да правя, които не водят до продажби на застраховки, което ми е работата. И в този смисъл аз се поддавам на краха, на неуспеха. Обезкуражавам се бързо и оставям нещата вече сами да се движат. Поради това, че нямам изградена система на работа. Същото е обратното. Защото съм имал различни успехи. Въпреки описания неправилен начин на работа, аз все пак имах някакви малки успехи. Това, което ставаше, беше следното. Когато имах успех, примерно организирал съм си среща. Или вече съм отишъл на тази среща. Тоест, има някакво развитие на нещата. Аз след това преставам да организирам следващи срещи и си мисля, че голямата работа съм свършил. Обаче то, да организираш среща, не е краят на всичко. Нали, трябва да се случи продажба. И по този начин аз всъщност не си оставям, не си захранвам системата с следващия елемент. Следващия момент, в който аз да имам среща с възможност за продажба, аз това, което правя по този начин, е просто правя някакво усилие, стигам до някакъв междинен резултат и се отказвам от следващите действия. Все едно съм въртя колело, ама само с единия крак, не с два крака да въртя педалите. И пробвайте да видите, много е трудно, защото колелото тъкмо тръгне, пък спре, а пък като спре, падаш, трябва пак да пазиш равновесие, пак да тръгнеш. Общо взето, когато тези двете крахът и триумфа, човек не е успял да ги управлява или да се научи как да ги реагира на тях, тогава те действат по този начин. Те действат като спирачка, те действат като разрушители на нашата мечта и идея, която те първа отива много далеч в бъдещето. Тоест ние отлагаме успеха с много време напред. И като отлагаме прекалено много, то вече отива на невъзможност да се изпълни. Следващото. Ако злодей клетвата ти свята, превърнат в клопка и го понесеш. Тук е един момент, в който човек може да го е страх да даде обещание или да го е страх да застане зад някои принципи, защото някой ден е възможно тези принципи да го поставят в някаква лоша ситуация. В Библията има едно място, където казва, че праведният човек изпълнява клетвата си дори когато се е клел в своя вреда. Така че човек трябва да е готов в живота си да застава зад ценности, зад идеи и да не се притеснява, че някой може да го злепостави и да го направи капан заради това. Следващото. Или пък видиш сринати нещата, градени с кръв и почнеш нов градеж. Тук е много трудно. Особено за хората, когато напредват във времето, когато старяват, много е трудно човек да започне от началото, когато е минало много време. Аз съм на възраст, която повечето хора не започват от началото.
която повечето хора, където и да са стигнали, дори да не им харесва, няма да започнат от началото. Защото по някаква причина или ги мързи, или са си установили някаква рутина, която не искат да си я нарушават, някаква комфортна зона, или не знам каква друга може да е причината. Затова, колкото човек е по-млад, толкова е повече време да предприема нови и нови дейности и начинания, за да може да придобие този навик на създаване и започване на нещо ново. В живота никога не е късно човек да започне нещо ново. Има примери за много хора, които в късен етап от живота си са започнали някакво начинание, което наистина е било успешно. Един такъв пример се сещам веднага, дано не бъркам името. Алан Кар, който създава метод за отказване на цигарите. И го създава след като се пенсионира. Допреди това е работил някаква работа тип чиновник или счетоводител или нещо от този род. Много успешен метод с много голяма успеваемост на отказалите се. Дори имам познат, който е гледал филм, направен по методът на Алан Кар за спирането на цигарите и е спрял да пуши вследствие на гледането на този филм. Много интересен. И филмът е интересен дори за непушачи. На мен ми е интересен, не съм пушач, никога не съм бил пушач, но ми е бил много интересен филма и съм го гледал поне два пъти, може и три пъти да съм го гледал. Така, връщаме се назад. Човек трябва да е готов да загуби всичко и да започне отново във всеки един етап от живота си. Не само докато си млад, защото не знаеме живота какво ще ни поднесе. Нямаме тая сигурност, че като съм на 40 години или на 50, че всичко ще е наред, че няма да изгубя всичко. И аз трябва да съм готов, ако изгубя всичко, да започна наново. Следващото също е много интересно, противоречиво е доста. Ако на куп пред себе си заложиш спечеленото, смело хвърлиш зар, изгубиш и започнеш пак и можеш да премълчиш за неуспеха стар. Има противоречие, нали? Има малко хазартност тук. Ако на куп пред себе си заложиш спечеленото, смело хвърлиш зар. И малко се допълва с предното. Изгубиш и започнеш пак. Има моменти в живота, и човек трябва много добре да си ги преценява кои са тези моменти, но има моменти в живота, когато човек трябва да рискува всичко. Говорим за хора, които искат да постигнат нещо голямо, за хора, които искат да създадат големи неща. Има моменти в живота, когато трябва да рискуваш всичко, ако имаш големи цели. Ако нямаш големи цели, може би няма значение. Но ако имаш големи цели, има такива моменти в живота, когато трябва да рискуваш. Защото възможностите се отварят за много кратък период и ако не си бърз да използваш възможността, няма да се случи нищо. Но все пак има възможности да загубиш в това залагане. И когато загубиш, пише, изгубиш и започнеш пак и можеш да премълчиш за неуспеха стар. Сега тук не знам какво иска да каже автора, аз говоря как аз си го интерпретирам. Да премълчиш за неуспеха стар. Има хора, които някакво сътресение се случва в живота им и оттам нататък те са цял живот са жертва и цял живот си страдат заради това, което им се е случило. Вместо да преживеят загубата и да отворят нова страница в живота си и да започнат наново. И тук той казва да премълчиш за неуспеха стар. Значи има моменти, когато не трябва хората да знаят колко страдаш, не трябва хората да знаят колко си зле и да те окайват. И това не е полезно нито за тебе, нито за хората около тебе. Особено ако си човек, който имаш цели и мечти. Човек, който има цели и мечти, не може да си позволи да се окайва и да бъде жертвата. Човек, който има цели и мечти, е този, който претърпява неуспеха, претърпява краха и започва пак. И продължаваме тук. Ако заставиш мозък, нерви, длани и изхабени да ти служат пак,
и крачиш само с волята останал, която им повтаря, влезте в крак. Има едно място в Библията, където казва, че ако тялото е немощно, духът, вътрешното ти естество е това, което ще те предигне, когато ти е немощно тялото. Обаче, ако духът ти е немощен, тялото не може да направи нищо за твоя дух. И тук аз виждам това, че човек трябва да работи за да изгради така характера си, че в времена, в която е изтощен, времена, в която не е в комфортната си зона и всичко се случва трудно, той да продължава да бута напред и да действа. Аз, разбира се, не съм пример за това, за което съжалявам. Като се обърна назад в живота си, виждам, че когато стане трудно, аз съм човек, който много бързо се отказва. Даже си спомням как по едно време бях започнал да тренирам. Ходех, имах си личен треньор, ходех при личния ми треньор, който наистина ме съсипваше. Но като казвам съсипваше, понеже когато съм в лоша физическа форма и леките нещата съсипват, не казвам, че кой знае какво се е случвало, правихме си нормални упражнения. От този тип имаше един фитнес, който е без уреди или с съвсем, нали, такива подръчни топки, подувки, ластици, от този тип неща, лицеви опори, планкове, клякания, от този вид неща, и направо ме смачкваше треньорът, и аз не си спомням колко пъти съм ходил, не знам дали 2 месеца се е събрало, като говорим 2 месеца веднъж на седмица, тоест почти никога. И бързо се отказвам, и в други ситуации съм бил така. И тук има, нали, това е наистина, човек трябва да изгради много сериозна сила в характера си, да не се подава на инстинкта си за самосъхранение. Има моменти, когато човек просто не иска да се умори, не иска да излезе извън себе си. Тогава наистина в такива моменти човек има нужда от треньор. Има нужда от някой, който външно да може отвънка да го погледне и в същото време да е някой, който наистина има опит и знае границите на човешките възможности, да не е някой садист или някакъв такъв. Наистина човек, който може да се довериш да те бутне напред в моментите, в които ти вече се чувстваш, че си все едно не можеш да направиш вече крачка напред, но ти трябва да направиш тая крачка. Няма как да не я направиш и имаш нужда, може би, от такъв човек, който да не ти съчувства чак толкова много. Малко по-твърдо трябва, да кажем. И имаме нужда да се обградиме с такъв тип приятели. Приятели, които да не им минават нашите обяснения. Приятели, които да не се съгласяват с някакви посредствени наши действия и да са винаги готови в очите да ни погледнат и да ни кажат наистина как седат нещата, да ни ошамарат, ако трябва. Това са най-добрите приятели. Следващото. Ако в тълпата лорда в те попазиш, в двореца своя прост човешки смях. Ако в тълпата лорда те опазиш, а в двореца да опазиш своя човешки смях. Има такова нещо, че хората, които са по-простата прослойка на обществото, не казвам по-бедната, а по-простата, защото има разлика, просто загубват всякакво чувство на достоинство. И ние трябва да пазим своето чувство на достоинство дори и в някаква по-окаяна ситуация или ако сме сред по-простовати хора. Не можем да си позволиме да ставаме като хората около нас. От една страна. От друга,
Когато пък сме сред уж по-такива знатните и този тип хора, които са по-преповдигнатите, каймакът на обществото и така нататък, оттам пък не трябва да се оставяме на някакси... Има едно лицемерие понякога в такива общества, да не се показваме такива каквито сме, да не вземат случайно да ни... Да ни видят в лоша светлина. И това лично мене много ме отблъсква и не ми харесва. Бил съм малко или много в някакви такива среди. Не казвам, че хората с лошо чувство го правят, но то се получава и няма значение какво е чувството, важен е какъв е резултат. Човек трябва да си запази просто сърдечието, ако ще да е милионер, ако ще да е директор на 5 завода, които търгуват с целия свят, ако ще да е не знам си кой най-богатия човек на света, човек трябва да запази своето просто сърдечие и да не става роб на, на това лицемерие, дето понеже сме на високо ниво, трябва да се показваме, че сме кой знае какви. Така. Ако зачиташ всеки, но не лазиш, ако от враг е свой, не те е страх. Тук е, пак имаме една двойственост. От една страна зачиташ всеки, уважителен си към хората, но не си човек, който за всичко и за всяко нещо да се прекланяш или да правиш всичко за всеки, само и само, нали, за да си имате някакви взаимоотношения. Има граница между почитта и лакейството и трябва да правим разлика между това. И тук наистина го казват, ако от враг и свой, не те е страх. Тоест, не само да не се страхуваш от врага си, да си доблестен и пред своите и от своите да не те е страх. Понякога толкова ни е страх от своите, искаме да бъдем приети, че правиме компромис с някои неща в живота си. Ако запълниш хищната минута с 60 секунди спринт, поне веднъж. Ако запълниш хищната минута с 60 секунди спринт. Това ми е любимата част от цялото стихотворение, защото съм разбрал, че има моменти, когато за малко време човек може да свърши много работа, ако се впрегне здраво, ако се хване, може да наистина да свърши много работа и много често ние се отказваме преди да сме опитали, защото си казваме, примерно, времето не е достатъчно. И вижте как го пише хищната минута. Хем е минута, хем е 60 секунди спринт. И тя е хищна, защото тя изтича. Тя няма втори шанс да се случи. Това е гадното на времето. Времето тече и нямаш втори шанс да свършиш дадена работа. И затова е тая хищна минута. Тя ти изяжда ти времето. И ти, ако не свършиш точно сега тая работа и не я изпълниш с 60 секунди спринт и не се хванеш да свършиш наистина нещата както трябва, точно когато трябва, тогава губиш, това време го губиш, то няма да се случи обратно. Преди малко не ми се искаше да правя видеята, защото не виждах, нямаше време да ги направя. Нямам време, имам други задачи, които трябва да свърша. Обаче седнах, помислих какво мога да снимам и го направих. И сега това е видеото. Просто защото сега е тази хищна минута. Сега трябва да го направя. Ако не го направя сега, след малко нямам тази възможност. Отивам вкъщи, там са децата, там има другите задачи, имам работа да върша и нямам друг шанс да запиша това видео и то да е готово на време. Искам всеки ден да имам видео по една проста причина. Точно за да се науча да запълвам тая хищна минута, защото ако нямам тези видеа, аз времето го губя. Аз съм си правил сметка колко време изразходвам в социални мрежи, в гледане на видеа и в мотаяне. И наистина е прекалено много време. Предпочитам да ги изгубя в правене на видеа, отколкото в гледане на видеа и затова ги правя тези видеа. Те ми помагат да запълня хищната минута,
вместо да съм чакащ, да съм деен. И от когато имам по-малко време, аз ще имам по-малко време за губене. И когато имам по-малко време за губене, тогава ще съм по-стегнат и ще си върша по-добре задачите. В момента това ми е идеята с видеята. Натоварвам се с повече работа, за да си намаля времето за губене. Накрая, светът е мой, молбата ми е чута и главно, сине мой, ще бъдеш мъж. Наистина, това е едно много мъжко стихотворение. Всеки мъж трябва да го научи на Исус. И аз ще го науча на Исус. Не го знам още. Наистина, много е дълбоко. Може да се препрочита, пак да се намерят нови неща, когато човек е минал определено време, определен път. Може да се връща назад, за да си с това стихотворение да си направи един анализ на живота. Какво наистина е постигнал, какви цели си е сложил и нали те са наистина достатъчно големи, за да те засягат тези неща от стихотворението. Защото те наистина, всичките тези неща са за хора, които имат големи цели и мечти. За хората с малките цели и мечти, може би едно красиво стихотворение и нищо повече.